Алекс, как прави патенцето, мамо? Алекс, как прави патенцето, мамо? Как прави патито? А как прави кокошката? А гларчето как прави гларчето? Гага ли прави, мамо? А кажи мама. Ще кажеш ли мама? Мама. И ти с папка. Мама. А тати? Тата. А Боби, къде е Боби? Бо, как му казваш, че на Боби? Бо? Къде е батко Бо? Айде, кой си се Бо? Алекс, как прави патенцето, не разбрах? Ето, аз ще помогна. Чак. Как прави патенцето, мамо? На колко годинки стана Алекс? На колко? Колко голям стана Алекс? Колко голям? Толкова, на колко годинки? На колко, мамо? На една? На една? Да. Кажи чао-чао. На една, да. Кажи чао-чао. Как се прави чао-чао? Чао. Кажи чао-чао, мамо. Чао-чао. Както стоим на гърнето, казвам изобщо всичко. Чао, мамо. Кажи ми чао. Я направи реши. Айде преди да кажем чао, да направиш реши. Реши, ще направиш ли? Обратно. Така. Айде чао. Чао. Дай целувка. Как се дава целувка? Чао. Целувка. И целувка. Чао. И това е целувка. Айде, браво! Браво за изпълнението! Браво! За цирка! Айде по едно левче в гърнето.